вчера или днеска го гледах. Сега Мене ми гледам. пише направо краш и някаква грешка ми дава накрая. На лаптопа, ама лаптопа взима сега и сега докато го намерях телефона. Ким сме последни, БГ трябва да са пред нас. Чуми са много. Той без това ни сме най-мал. А можеш да се изберем на повече. Определено няма ще спечели конкурса с най-добър. Малко ма поедме сериозно. Да дойде, сега пише. Ще ми ли са? Чак сега. Какво, браво едно и сра този човек, чакай. Няма не, ако от някой една фенца, ба, ти яка ли. Ако не успел да дойде, ще да не догонва. И се изми и газъм, кази. Го оплакне. Виждаш какво, да? Да се опляска на бърза работа. И Кристиан мисли да идва. Е, почекат. Защото ти е последния момент винаги. Ти знаел, че може да дойде. А може, по сега стана и сега ще тръгнем и нека да дойде. Я му пиша да една година и не сме тръгнали. Я съм тук. Здрасти, Ридван Пашук. Здрасте. Не, не мога да се дългавам, че така ти... Дали трябваш да чакай, Рица? Не е турнадо. Че, я не мога нещо. Ми трябва влезнеш ти от телефона, али пак ще трябваш? Да, не, няма къде. На самата снимка трябва да си натиснеш. Да, да, да. Ми, я вижда ли ти е тръгнал, но започна с тарина за това. Просто не съм шукал. Да, бе, върви, уш. Mm-hmm. Ah, yeah, it's easy.
Просто втегнала такава. Е, да ме тръгнала. Още е просто на късно. Тръгваме. Тръгваме. Ние нали сме последни. Да. Те се изнижат всички. Това се пробират, ами наднесат ли? Охо, опет десметик. А Балканът ти отиде? Де, че аз съм високо викнат ти къде отиде. Нека има. Да има, вик. То на всички лагва. Добра да е. Добре. Добре, да съм плъкно сам тъй, че... Да знаете, че съм нервен много. Шефе, знаеш какво направих сега? Ко? Нали знаеш, че избързвар деца с жица на едно керамично деца от старите и отгоре вързваш един релтап? Керамично? А? Как керамично? Ами от едно време ми е открит бързовар, на него навиваш една жица. Ааа. А. Ами варени буркани с зели, много съм се изнирал хора, не знам защо. Пет пъти гърмил, правя мужичките, гърмил да и втората марка. Фана го и ухова го пръснах от земята в паркета. Пинко, това ни бъде да удари тока, ще стане лошо. И сега се чудя дали ще намеря тако сметак, какво ще кажеш? Тук има един магазин за тако с работа. Сега в момента ли? Не бе, за утре бе. Че по-добре си купи тогава някой по-съвременен, тоест имаше един да видите такива. С една пластмасна тръжка отгоре, да го ставаш кофта вътре. Аз такъв съм служил сега, но той понеже бързо ни прави варките и той не е, аз съм си го направил на такова години. Въпросът е, че самото отдолу то като тухла, дето наиваш джицата, беше старо и хубаво, сега ще намеря ли такова, стои има ядра, разбираш, защото... Да, да, мога да ти кажа, те са много стари сторите. Такви глупости правя, сърцето ме е стигнало. Много съм издервен, не знам защо там. До сега не съм правил такива с работи. Такова тяло две години. Айфона си пръснах камерата от 20 пъти го върнах от сега. Кога бе? Да. Пръснах му от заря. Той би стои те го подари. Да... Сетил се, той кога да идва. Аз му пиша да идва бързо, че ще тръгвам. Кой сервер? Евро 1, къде на пристанището за Берлин? Не сме показа. Да живо ли сме? Да живо ли? Само двама или трима сме поснали. Добре, защо са в тази единица шакарен? То тук най-много идиоти има. Тя ще има най-много идиоти тук. Я знам. Тук сме от 3, ама. Идиоти са с кули, пък те са двойките и тройките. Това е тук единица, да. Мите, трябваше да си намалиш несколько звука, не баш до края, съвсем малко по-нагоре. Дали го намалиш? Да бе, да бе, да бе. Ама аз от първия път не го намали, върна го до половината. С какви камиони ще карате? Сярани сме всякакви, дафови има искани, най-много дафови искани. Друго не е, само... Сам дафови искани. Трима даф, три дафа и другото всичкото искани. Аре, аз ще взема новото вълво пък да бъда малко.
Я знаю, че съм в Тоскане. А къде казах ти, кале? Каже, може да им подълчат. Е, аз съм сложил от слушалките и оттам се чувам играта, пък през таблета през клоните ва чувам. Те, че не са... Съм се напълно... Няма сме живо. Тия чел БГ панда. Чека падна. Къде сте се? Това ли е, бе? Не представиш. Е, моята простия да ги срати. Къде сте се? Това ли е, бе? Не представиш. Е, моята простия да ги срати. Къде сте се? Това ли е, бе? Не представиш. Е, моята простия да ги срати. Къде сте се? Това ли е, бе? Не представиш. Това ми ги лично. От там има ли сервиз, бе? Че аз съм забрал срати. Мада. Къде сте се? Това ли е, бе? Не представиш. Че я да пусна стрима. Кристиан дойде. Е, го е Кристиан. Ето го, тук е. Лата си. Алак ли е? Нека върви на... Ме ми върви с 5 FPS, па не знам. Кой е? На мен ми пада до 2. На мен е на... на 10. 22-23. Колко си е? Е, фокусът ми е на 5, 6, 9, 8... Е, знаеш ми е. На мен е само 5. Добре. Много имаш, върни малко. А от време падни на 2. Дом не е на 0. Едни по ми се не е случило да бил 0. То на 0 направо силно забил. Не знам. На 1? Да, ме. 0 не знам дали може даже. Гадал съм, че си сам. Не, ще ми пасава, ще си става. Колко фирми сме? Ие, че ОБГ. И ми Охан се ние. Ние. Ние ми та тук. Некоя фирма ДСВ Балкан Транс и BG Travel. Класно. Питам. Общо 48 човека са. Чувам, ще взема бирата. Кой спи бирата? Най-важно. Да се взема и да си я сипя и да си я глътна. Глътни си я, майко! Ти си я глътна, бе, татко! Това е, че ми изпушил карбуратора, кънците трябва да бъдам да спрем. Е, всички ти на живо, Балкан Транс, Атака на живо, Ева на Тонито на живо. И аз е. Другите са на морел. Не държи на морел, значи. Всички сме на живо. Ей, мина вече на реки. Моля му свърши ти. С Скания съм. F730.
Сейчас стоплем. Имаш време да изпиеш още една бира, знаеш. Удри, една кана вино. Една кана? Кой не е ял се? Само че за 100 пише спинтаяс, аз ти не знам. А от кога мога да си изкарам престъпнета, че мога ми излезе на рамара. Ага. Карай му, да пише спинтаяс. Чакай да се абонираме, къде си ти? Торнадо 306. С главна буква Т. Е, чай си обновил обявите в продаваника. Я. Продай нещо на лайфа. Продават са гуми, джанти, какво искаш? Декоративни рингове за джанти. Какво подава? Един вулан. Набежи. Някой, ако иска, сложи вулан от BMW. Вчера гледах някакви клипове на тези нашите вулани кама. Слагат някакви донапрени долу на педалите.
Ма за кво я си можа да разбера? Да, меко. Не може да го натискат до края или нещо такова, не знам. Айде един лайк от мен на Минко. Да има... мисилно нещо като... Здрасти, ексех брутал. Уважаеми зрители, добър вечер, аз съм турна до 306, тази вечер ще правя проект. Ой! Може се абонирате за моите колеги, за каналите. За канала на Димитър Ганев. Митак, кажи си канала. Де да знам, о, дед ли какво пише това? С първи букви от дед да знам. Оу дед. Значи абонирайте се за BG Оу дед канала с главни букви. За канала Евротрък Симулатор 2 България. Тони Бочев, канала на Камата. И може и за канала на Балкан Транс. И разбира се за канала на Торнадо 306, Минко Минков. Да. Аз вечер ще карам и словото лово, малко разнообразие. Те отиваме сега при колегите. При бахти. Десет. На коя станция сме, бе? Десета. Аз съм го спрял, моя. Той и аз моят. И минута ми чуйте от това. Ако има... Раша го. Скоро ще тръгнем ли, само да питам? Скоро ще тръгнем ли? Не знам. Е, сега, къде сте ви? Да престанеш. Ей, сега ще дойда. Сега само да се лепна напряко до сервиза. Сев 7. А. Некой се слуша. Друго ще има ли освен ETS? Не е ексбрутал, ти ще бъде за тази вечер, може. Здрасти, Минко, пак говори бавно и ясно. Иво Кожухаров пише с главни. Абе, май тръгваме, бе. Ко прати? Ти ли? За къде кара, бе? Ай, кажи ти децинация. Берлин, бе. Ние, нали сме последни? Да. Чекаме се снижат всички. Аз пак няма нищо за Берлин, майка. Аз се занимавам за Гданск, Минко, аз не за Гданск. Моя за Хамбург. За Гданск? Моя не страва. Нямам за Гданск, имам Ротердам, Карди, Феликс, Тове, Дене, Калайс, Дрезден, Грас, Разбург, Карлисли, Ливърпул. Минко е направил, ни чакай в града. Взимам за... къде в Калайс ли? Да. Аре, аз ще взема... За къде имаш? Имам за Дрезден, Грас, Страсбург, Карлсли, Англия, Ливърпул. Само две страници. Ротердам, Кардиф, Феликстове, Лиле. Взема и за Дрезден, бе. То Дрезден е под Берлин. Виж го тос. А, трудно. Ей. Тори са Балканът, ей. Зор нема, ние още питаме. Я докът дойда. Ми горе, до. Само не чувам дом, бе. И я никой не чувам. Я някой да свирам, да не си чувам. Ами няма да го чувам. Та свиркам. Стига да стига да стига. Сега ги чувам в микрофона си. Здравей на теб, Extreme Poland. Макар че не ти разбирам.
Кои са трети? Е, те са пето. Побегвам. Позакачвам товара. Значи, бе и трябва са... Не, ама тия с тия дафове, той едва му пъпри на него. Ага, сега се разберат, червените ли ще излед, бе ги трябва ли ще. Умешай. Тамон при нас за малко ще намалее флага. Флага. Да. Ей, там съм. Да, аз съм в града в Калайс, тук да ме чакам. Ами да. Ти закачи ли? Да. Не, си. Као предатор. Той какво е, той е там, бе? Ти го в групата. Ех, ми. Ех, ми, пак е Юр. Това от Валентин майче. Е, тук е другата панарка, ги искам. Виждам вас. Правили ли сте корекция кутия? Правили ли сте корекция по... Не. Ти чуй, мисля, че сме рейни сега. Не, сигурен си? Ами, не виждам други, само ни останахме. Тия беген трябва. Те къде са да ги иба? Беген трябва. Балкана е тук на кръга от един солдари. Чакай ти беген трябва, е, айде по-бързо, е, маймуни. Аре, че тук съм на... Тони, ти ли си цистерната? Да. Аз съм последен, да знаете. Аз съм с дапа. Бе, дайте един път последователно изземе, всеки из вас за как си ще. Не, да. Абе, разпасваме работа, какво ще. Направо разгръзвам от всеки. И път са скатали там, не са виждате, че даже... Да, не, една клик за Балкан Транс. О, че ще ме хитне. Мърдай. Ара, ти още не ме излезе. Сега гледай да хинат умре да боиро. Не е много да умре. Боги не мога заапи нагоре, ако боира, Боби. Верце, не ме излезе. Добре. Вячеслав много изпълва дафа зад мене. Първо излаза дафовете, после сканите. Уважаеми зрители на фана, че са после. Давайте, аз съм посреден. Трябваше някой тук с едно ауди да ги дърпа. И аз да видим. Ама не е Quattro. Давай, което... Печо, колко давай. Колко фирми сте? Я кажи, колко много. Печо, Цецко, давай. Четири. От Диечела минава цяпо крими. Дай. И те са в сметката. Аз на кръглото ги чакам тук, Калайс. Минко, ти си се ни ориентир. Да. От кръглото на къде фанаха? Направо ли? Кръглото направо, да. Добре, мерси. Оля. Е, Печо, давай, че умрех. Е, умрех, бе. Ара, не назад, бе, напред, бе. Ти, Християне. Е, напред, не назад. Не става, бе, бре, бе. Какво стана, бе? Става, бе, как си слазал. Има много дето май не са от тука. От добавени такис. Аре, бе. А какви са тези бега травя, бе? Не знам, че тук бяха. Пич, какво правиш? Нещо не е зле. Тие за те много забавиха нещо. Ким, какво става, Ким? Пичо, видиш ли, бре? Пичо, не е зле и боира. Боира нагоре. Дай една подредена, превключена подредена и... Колко тон си? 13. Аз съм с 22. Аз съм с 18. Трябваше като си имаш такова, най-леко. И аз съм четворка.
Лек, знаеш към я добре. Но не мая 4 тона. Боже. Нямаше 3 иначе. Милиан. Ние сме на кръговото. Идете. И аз съм вече до кръговото, до тази. Аз съм последен. Аз съм последен. Аз се сби. И как ще си последен, като аз съм след тебе? Аз гледай двата схема. Мирко, май ще минем покрай града, нямаме на десно, на десно, изпреварвай един от ляво. Да бе, аз съм ви покрай града, минавате от кръгото, аз съм излязал и ги снимах всички, минаха, само вас чакам. Колко народ се те пита, тук само трима зрители. Ами мисля, че ти си фирми. Фирми, ладно. Ние пред вас, аз съм менеджера на фирмата, да върича на всички. Оле, мале, как ми лаги, майк. Той е Бобито го изпроварвам, защото лаги на гъс направо. Бах ти лага, къде е тръгнал този младеж, бе? Любва ли таки с работи, излагация направо, с гум майката? Да. Виж, че се биват. Изпроварвай един от ляво. Един оранжев. Що лагва, бе? Картата променена ли или ще караме както и? То на всички лагна, но. Камай на тебе лагна. Той е тук отпред на всички. Той е в сервера. Да минавам ли тук отпред, защото във виждам вече на кръгото. Минавай, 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 минавай. Минавай отпред, Минко. Аз малко GPS-а не ми за натам, той е за... За той, за Дрезден съм аз. Нищо, ще следваме другите. Това повече много лаги, бе. То страве даката и той същия. Той Бобито писа да минаваме пред него, защото много лаги. Да, той е по станцията е сега на 10-ти канал. Уважаем зрители, кой е колектив и два. Ай, разкарай с този лак отпред, бе, майка ти. Педал. Добри, добри. Вие отдаде, къв го дървиш там. То с мерджава ли е, дето? Страве от дака ли, мака ли, какъв е, срака ли? Абе, страве от дака ли, отбиш, защото имаш голям лак. Не ги ти казвам. Значи това си от сервера, камата му много лъзна. Знае, човек е 100 са хакът преди аз му лъжда. Сакто взем от града ще трябва да е по-леп. Да, но... Я съм на... На 8 фъп, не съм лъжда. Извън града, бе, човек. То сте спреди, бе. Много лагиш, колите ще не знам. Гей, пак. Един спрел от това ги трябва. Пъти ли си станците, бе? Човека ви се извини, че някого засякал от вас. Не, моите ви са изключени, аз не чувам. Я съм изключил. Извинява се на 10 канал, бе. Не, хубаво, добре. Кой е този Бобито, бе? Даката. А, даката. Дака, колега, повечето колеги от Кима отзад са си изключили станциите. Те, че само аз кореспондирам. Това знаеш. Абе, няма някой да ми, защото аз ги изгубих тия спред мен, няма никой. Тук на къде сме? А, има един камион там, да, пътя показател. По него ли да караме? Той се пише... Да, той е ескорт. Ага, добре. Значи по него караме, да. Ескорта! Нали? Ескорта! Пак. Бах ти ускорението прави. Да, да, като какво прави, бе? Лаги, какво да прави? Прави, колега, не се притеснявай. Аз съм сипнал аз да водя тъй, че. На 10 канал мини на станцията, чуе. Моля ви, карайте, бързо пише ескорта. Моля, но беше са 60, бе, къде да карам по-бързо? По-бързо това не мога. Уха! Е! Маре, как ми лаги майка ми? Направо се заби, то няма антинела тук, как стана тази работа? Остава ли? Мен ми лаги на едно FPS човек, какво става? Майко мила!
То май на всички лаги. Тук трябва къде сме, аз не знам, направо ли сме? Аз съм на 10. И аз как си карам изведнъж към и лагва човек. Тук направо ли сме? На първия изход на магистралата слиза. Всички са зачитани. Ами някакъв, кой е поселен, някакъв си Гошо ли беше, къв беше там? Даката ли беше? А, тя са бъркаха пътя. На първия изход се слиза. Не сме ли тука надясно, бе? И то се качваме, не слизаме. А, е. Да. Един отгоре, един отдолу. Фаща ми за Брюксел, ле? Не. На мен ми дава там, да се кача горе. Някой ти нагоре. Да, биде, му спай. А не, много зле човек, аз много е разкъсан конвоя. Някой се качи нагоре и кара... Не знам. Кой се качи нагоре? Не го дам, синия не го дам. Не от нас. Малко се качи нагоре. Зелен е? Мисля, зелен беше поне на мен. И на мен е зелен, ама не знам кой е. Не биде кой. Кажи бъл са върши, брат. Той на мен по принцип не дава пътя оттам. Но не на мен. Ама аз съм за мен. Само не обжах да разбира, що... Мисля, що е толкова с разкъсан конвой между фирмите. Смисъл, много разстояние остана. Що смогат да карат. В момента си карма съм. Да ги изчакаме. Тук да ги изчакаме, то ние сме последни. Те трябва да чакам. Мисля, че тук сега трябва да слизам. Поне слизам и не се качвам. Бали му майката. Аз се качвам. Аз не съм за Берлин, тейч. NGP е по съвсем друг начин ма води към Берлин. Да, бе, аз мисля, че е там за Брюксел да се отклони или да се кача. Валентин каза, че сме направо. Да, сега GPS се коригира, направо сме. Ами те всички пъти ще отидат до Цариград, ама... Много интересно как караме фирмени между фирмите конвой, пък само ние си караме сега. Защото ние тръгнахме последни мен, който един на изчакате. Защото бяхме много хора и те докато се изнесат всички, че долу ще е твърде заминават. А, ясно. Ох! Аз ще карам с... ако кажете да дигам още скоростта, казвайте, няма проблем. Ей си, добре. Кой е пред тебе? Няма никой. Дай да стигнем, бе. Ай газ. Дай газ да умрем. Газ! Уважаеми колеги и зрители, изоставихме. Газ е повече от 110 минути. Последни сме в конвоите, в конвоя на 4 фирми и изгубихме нишка. Лак. Да видя на таба, бе. Няма ли някой? Бели, това не е възможно. А? 12 футпаста ми държи при положение, че има 5 човека на таба. А мен ми държи 56 и ми лагва изведнъж. Аз сети се от какво. Мен ако ми държи толкова... Не, чай да те проблем за това, което зад мен и не виждам. А, това от самия сървър, човек. На тройката не е тъй. Не, що гледам и предните и те еднакво лагват прино с мене. Да, лаги се от сърва. Сега направо с мана. Да, е тука прилагва наистина, сега на мене вземи прилагва. Не е за къде, че еднакво лагва на всички. Ааа, тук идва по срещата някакви, знаете ли как им лаги? Ооо, фак. Оре, едно FPS, кога става тука, бе? Не, тройката е много почетно. Тук не са го чистили, там може да го почистили, ама то... Може, не знам. Аре, аз съм трябва да се купи. Ужас. Значи... По-добре трябваше от четворката, а вие ме там трябваше да се бе. Е, има по-малко. Аре, бе, то ман умре ли? Сигурно си в посолката. Е, сега големи ми кахър е, че... Никой не се сища да ме изчака, защото хората въобще не се карат и той са българските конвои, какво да ви кажа. Те гледам на никой. Никой не гледа сега назад, никой, всеки си къпи, бе. Всеки си къпи, а трябва да има синхрон сега предния конвой да е третия подряд. Да е пред мене, да комуникира ви, да мога да няма накъсване, те всички си къпят и той.
никой не се сеща. Не сме объркали пътове? И сега май трябваше да завием вече на ляво. То няколко пъти трябваше да завием. Не, пак ще си караме ние само билно. Да. Поне да заменим сервер. Абе Валентине, къс такъв! Ти останяваш ли да кажеш по станцията, бе? Ей! Няма микрофон. Карай. Няма тук става. Ало, този смана как му лаги. Ема той се връща назад. Карай, сега се качим по двойката и направо и се качим горе. Минко лявата лента. Валентине, казвай бе брат, че като войтката се разкъсва. Тук GPS-а показва направо, е кръгло. На Петелинец. Е, отнеса тук се. Защото отнеса с тебе, те са от нас също. Отнесен от торнадото. Отнесен от Викара. Тук вятърта ви на мелко от тебе, а? Май май. Пахти бъгловия сервер. Виж го ни отгоре. Господа, къде ти с отгоре лагят на обратно, на да. Пред, назад, вижда. То запусни тук някакъв пътя. И так, спираме. Трябва да маля малко. Чей за малко. Така, как е пред мен на 3-4 метра така спирал изведнъж? Но не си представяйте, трябва да е забавно, да има екшън. Малко е забавно. Какво си караме само вие? Ясна, рамакето имам 50 и не знам с колко ще ти вече. Не, не, чакаме с видео, станаха много назаде. Мали... Е, тук съм и в Германия, ако не се лъжа, е знамената. Минко, спри на паркинга. Да, да, спирам. Колеги, спираме на паркинга. Шуш ли ти? Опа! Те че се зазяпа. И не спират с този спамото с чат, че го напусна накрая. Майка му ще иба. Майка му да иба! Майка му да иба! И живота му да иба! Я го заглушавам. Аз направо ще напусна. Аз ви го чушам всеки ден, но мат разни мири. Макета. Кое бе? Чата. Абе заглушаваш го и заобщо... Червения. И аз скъпра. Заглушавам го. Само пари съм читал, да. Преди малко се пробвам да го търся и не може да го намеря. Къде съм? Тъй съм го игнорирал, че не мога да го намеря. А, знаете ли защо те се поучастват? Никой не си дава скайпа. Балкана говорят, ти ви спит. Аз запиках скайпа. Ето няма комуникация, те са получава. Но няма никой вкъщи да ме слуша. И къде е? На кой да си дам скайпа, бе? Не бе, не бе. Балкана не иска да говорят по скайпа, защото говорили по Teams. И е, тук трябваше да има от всяка фирма по един човек от тях, за да има комуникация. Една че сега... Ти пък по Teams как го правят, не знам. Исках да върна назад, да му видях, че си там и за това. Тос пак да голям бъбрека. Много добре, добре, не си якал скоро, май ми се струва.